Дисциплината, шарада, черни почетни знаци на жени. Медалите ще начин Николай Илов, рекорда шампионите и Емилиш от Кордона България на подмяшка за юноши. Трето място, бронзови медали на щафетата черни почетни знаци на жени от хора на София Спорт Варна. Анжелина Колева, Виктория Чакова, Божидара Картова, Сергей Шакова. 3 минути 57 секунди 93 скока. Второ място с средни медали от Паров на Локомотив Русе. Яница Станчева, Мария Трегиева, Румяна Маркова и Андрей Савова. 3 минути 56 секунди 53 скока. Клипче. И аз клипче. Първо място с златни медали шампионска титла на щафетата 4 по 400 метра жени от националния шампионат зала от хора на Атлетик София. Александра Петрова, Кара Иванова, Василия Еднакова, Крисева Дуканова. 3 минути 55 секунди 53 скока.